Здравейте, приятели, приключенци! Днес отново ще направим едно много бързичко преходче от Пловдив. Вече сме на мястото, а именно ще ходим на Долмен плочата край Златосел. Отново в Средна гора. Както и последния път, останах много впечатлен от разходката до Слънчевата врата. И изобщо природата в Средна гора е много красива и по-различна. Както аз се сравних с Странджа. Там също са малко по-ниски планини и растителността е много гъста, с много стари дървета, по-мънички дървета, но почти като храсти, просто е непроходимо. Дори днес е 24 ноември и виждате как просто гората е гъста. Не бих се наел аз да влизам в тези шопаци. Просто нищо не се вижда. Освен едни кошери там. Прехода по табела е час и половина. Предполагам, че за един час ще го смотам. И така, отиваме и, както знаете, след малко продължаваме. Виждате, все по-живописен става пътя. Освен Долмен плочата и Велков гроб. Това е гроб на един хайдутин от четата на Хаджи Димитър. На предния мегалит Скалната врата също имаше гроб на Добри войвода. Доколкото разбрах, той е бил четата на Хаджи Димитър. Мисля, че на тук трябва да фаним. Много е яко. Така да се изразя на по-стрит language. Страхотна е Странджа. Бърхата Средна гора. Много прилича на Странджа. Вече пореден път казвам. Гъста широколистна гора. Времето е много хубаво за преход. Не е топло, не е студено. Мисля, че около 12-13 градуса го дават днес. Но човек като се движи, дори да не е много дебело облечен, му е доста приятно. Въздухът е страхотен. Аз живея в Пловдив, отвратителен на въздуха. И града започва да става просто почти нетърпимо. Доста сплуки. Доста страшничко е. Сам да се разхождаш гората. Представям си какво след залез слънце. Не искам да си представям по-точно. Обикновено не ходя сам на тези места. Винаги съм с някой. Имам си един верен спътник. Но просто така се случи. Прибрах се сам в България. Аз не живея в принцип в България. Прибрах се сам в България за известно време и си оплътнява времето с любимата ми. Една от любимите ми дейности. Гората е страхотна. Набързо само да ви покажа Велков гроб на въпросния войвода. Каменен кръг. По средата са натрупани камъни. Почетел го. Ето, ако искате информация, може да се спрете и да прочетете. Както и тази народна история. Иска да ви покажа и една гъба. Момент само да я видя. Тя има страшен камуфлаж. Не мога да я намеря. Ето я. Пълна с такива интересни гъби. Насякъде. И така. Продължаваме към Долмен плочата. Много сме близо вече. Още нещо интересно намерих. То не го намерих, то си имаш табела. Да не си присвоявам чужди заслуги.
А именно този олтарен камък, който има шарапана в него. Ето е табелата. Включих Maps и погледнах, че сочи точно на юг. Доста често тракийските изсичания и култови места са ориентирани на юг. Долмена със сигурност би трябвало да е ориентиран на юг, защото голяма част от тях сочат южна посока, юго-исток, никога на север, винаги на юг. Това е интересното при долмените. И така, много сме близо вече. Откакто тръгнах, вървях към 45-50 минути. И за първи път излизам сега от гората. Сега бях в много гъста гора. Беше хладно, сега за да става топличко. Разкриват ми се първите гледки вече. Тук има някаква като цистичка, може и да е естествена. Ето. Нещо подобно ще е гледката от Долмена. Уникална България. Уникална. Това долу сега не мога да разбера дали е смог от Пловдив или някакви облаци, но нещо чудно да е смог. Толкова е замърсено в Пловдив. Ами продължаваме. Смело нагоре. Онази площадка там е много интересна. Изравнена е. Това надали е природно така, толкова перфектно. Гледа на юг. Да, със сигурност ще отидем да го видим. Добре, че го забелязах. Да. Това не е случайно. Това няма как да е случайно. Толкова е перфектно изравнено. Да, и гледа точно на юг. Перфектно на юг гледа. Да. Уникално място. Средна гора. Пълна с мегалити. Насякъде се виждат камъни. Всяко от които може да е било почитано и обожествявано. Дали не сме на там? То слънце, какво ли виждате? Е, това е скалата пак от тази страна. Да ви покажа интересни форми има. Продължаваме нагоре. Би трябвало да сме на финалната права. Всеки момент трябва да стигам, може би. Стана равно. Имаше едно последно изкачване по-стръмничко преди края, но като цяло страхотен преход. Доста по-живописен от този на Слънчевата врата. Мисля, че е малко по-дълъг. Или просто аз съм уморен, не знам. Но не е тежък. Има няколко стръмни участъка, които са по-предизвикателни. Като цяло обаче е много красиво. И хубавото е, че е маркиран перфектно. Както казах, никакъв проблем да се следва пътеката. И така да, мисля, че всеки момент ще пристигнем на мястото. Всеки момент би трябвало да излезем на Долмена. Трябва да се внимава. Гледката ще е уникална. Както е и България, по принцип. Виждате, всичко е в скали. Да, виждам го Долмена. Страхотен мегалит. Да. Ето го. Има импровизирана стълба, която не изглежда много стабилна, но със сигурност ще я ползвам. Ето го. Хоризонталната и вертикалните плочи. Интересно. За разлика от повече долмени, които са мънички гробници, този не изглежда човешко създаване, или поне може да се поспори. Но траките явно
са имали някакви мистични сили, с които са успявали да преместят тези огромни скални късове. Възможно е, разбира се, и да е просто паднала скала отгоре, където изопилства на такива плочи и се е закрепила върху тези двете, ако ви харесва в това да вярвате. Мен по-ми харесва първия вариант. Съм избрал да вярвам в него. Гледката е страхотна. Преходът беше също чудесен, много приятен. Само през гора. В интерес на истината имаше едно-две по-тежки изкачвания, но не бяха нещо сериозно. Ще се опитам да мина отдолу, докато снимам. Но да не завърши злополучно този мой опит. Успях, приятели, не беше ясно. Тук да слезна. Опасно е, в интерес на истината. Трябва да се внимава. И задължително с подходящи обувки, защото да, ето го и отдолу. Долу, предполагам, че може да се слезне също, но малко изглежда много лесно, най-вероятно може би ще слезна да го разгледам. Ето го до мен. Страхотен е. Мястото е много хубаво. Цяла стара, цяла Средна гора е уникално място. И е много подходящо за дневна екскурзия от Пловдив, ако сте от Пловдив. Да, определено съжалявам. Приятно ме изненадва Средна гора. Повечето хора винаги говорят за Стара планина и Родопите и то има и защо, защото са уникални места. Тук има нещо като почти издялкана площадка, на която ще застана за малко. Ами, това е. Ако има още нещо интересно, ще допълня към видеото. И така, да се разделим с гледката на този уникален мегалит. Кой как го е сложил, ще остане загадка. Аз поне искам да е загадка за мен. Така, успях да слезна отдолу, приключенци. И има нещо като малко скално прозорче. Така е сложен камъка. Сочи точно на юг, между другото. В южна посока. Възможно е да е било нещо като древен прозорец, през който да минава слънцето. Да, много красиво. Мисля, че ще успее да се качи отгоре. Ето го до мен, ето там. Това е. Не беше много трудно да слезне. По-внимателно. Както казах, обувки задължително, каквито трябва. Скрита реклама. И така, ако успея да се кача тук, но не мога да снимам и да се катеря, затова ако успея, ще ви покажа гледката. Успях. От девини два гарвана обикалят тук, на какво се надяват, не знам. Малко черен хумор. И така, ето на върха сме. Върху скалния прозорец, точно е този камък. Прави скалния прозорец. И това е клетката. От тук
Доста е диво място и да ви кажа, абсолютно никой не мога да срещна. Което е хубаво, ето ги. Гарваните, 3 гарвана и седят и чакат. Да падна се прибие, да се нагостят, ужасни са. Ето го до мен. Много красиво място. Надмина ми очакванията. Там има нещо като изправени камъни също това. Ако мога ще отидеш, ще ги видя. И тях много са красиви. Не знам дали ще успея. Еми това е. Да не ви отнемам повече от времето. Страничко е. За любителите на скални пътешествия и приключения със сигурност ще им хареса. Оставям ви с гледката от долмена. Благодаря. Както ви обещах, ще завършим с гледката от покрива на долмена. Ето, качих се по стълбата. Опасничко е, внимайте. Ако решите да дойдете. Доста по-късно вече, аз около 2 часа прекарах отгоре. Търсейки нирвана. Ето е гледката. Почти залязва вече слънцето и ще трябва и да тръгвам, защото не ми се замръква. Сам гората. Не съм от хората с много опит в къмпингуване и прочее. И става малко страшничко, честно казано. Особено ако човек е сам. Гледката е страхотна. Пак казвам, Средна гора, ако не сте я посещавали, особено хората, които са от Пловдив, си струва страшно много, защото за дневен трип и доста време имате. 1 час и половина от Пловдив, в зависимост от трафика. Обърнете внимание какъв смог има. И това дишаме в Пловдив. Страшно е просто. Страшно е. Цялата родовска яка е потънала в дим. Но както и да е. Благодаря ви. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео. И много ще се радвам, ако ви е харесало. Ето го долу скалния прозорец, до който бяхме по-рано. Това е. Ако сте усетили, ако искате да усетите мистиката на траките, препоръчвам това място. Не е професионално, знам, но дори един човек да се вдъхнови да дойде на това място, аз ще се радвам. То е за това видеото, няма как да усетите какво е наистина на живо тук, но може да си представите горе-долу какво ви очаква. И пак казвам, заслужава си напълно. Благодаря ви.